Тоест, във всяка ситуация, в която се случват и неблагополучията, и греховете да ги прибият до тази смърт, и безпомощното лошо състояние, в което ние лежим и се борим за живота си, и намирането ни от някои, поминаването ни, намирането ни от някои, това са динамични състояния, в които ние живеем в постоянно променлив статус. Постоянно променлива ситуация. Състоянието на човека в греха, ако говорим за греха, може да говорим за времето преди греха, е като състоянието на този човек. Глубоко постоянно с него. И в този смисъл, нито едно от тези състояния не е статично само по себе си. Във всяко едно от тези състояния имаме две реалности. Едната е променливата реалност на нашето сътворено битие. И другата е неизменната реалност на Божието съществуване, което винаги е едно и също спрямо в нас, в своето действие, в своята икономия, в своята любов. И Старозаветният Израел е много характерен пример за това колко пъти да има такива парадоксални диалози, възклицания на Бога, кога ще ви търпя, Христос, който казва за неверния род и за всички останали. За всички тези човешки опити да изживее своята автономия или да появи своята автономия, винаги стои едно Божие дълго търпение. Това Божие дълго търпение, то е действено. То е динамично. То не е просто един Бог, който гледа от балкона и гледа как човека се гърчи в своята недостатъчност. То винаги е динамично, винаги е действено и изтокът никога не допуска да приеме за завършен този процес, докато трае човешкия живот. Нямаме традиция на живи хора да се рисуват икони, да се кръщават улици, градове или каквото и да било друго. С изключение на цяло дърво, че ми то държи. Но това е просто потвърждение на това, което казвам, че когато един строй или една идеология се опита да загърби християнството, то ще се превръща в християнство. Като казвам, че нямаме традиция да рисуваме икона на живо човек, искам да кажа, че до края на живота си разбойникът може да стане апостол, а апостолът може да се увеси. Тоест до края на живота на всеки един съществува тази възможност. И с това като четете пътер икона за живота на древните подвижници, за хора живее 2, 3, 4 век. За тези хора ще видите нещо много парадоксално. Те никога не са доволни от ситуацията, в която са. Винаги считат, че може да има нещо повече. И винаги считат, че те са недостатъчни, докато в Бог е цялата пълнота и достатъчност. Е тая постоянна динамика, този постоянен пулс на отношението между Бога и човека, защото забележете, светеца от нашата представа не е човек, който просто във всяка своя житейска ситуация е светец. Защото съсъществуването, това, което наричаме синергия, това, което наричаме съединение на човека с Бога, е пулсиращо. Той е постоянно динамика. Човекът постоянно става и пада. Но Бог остава неизменен. Бог остава неизменен, придържа го, при пълната свобода, ако човекът избере да падне, да падне. Бог не пречи на наша свобода, когато ние искаме да отхвърлим дори самия Него. Но Той е винаги до нас. И когато падаме, и когато ставаме. И всъщност християните са тези, които са осъзнали тази динамика като динамика на реалния живот. Добрият християнин е този, който не, този, който не пада, защото няма такъв човек. А този, който става след като е паднал. Също както добрият пилот. Добрият пилот е този, на който кацанията са равни излитанията. Не е добре за човека да падне и да не стане.
Тоест не, че не е добре и за християни, а припадне да не стане. Затова в църковния живот имаме постоянната динамика и никой не може да има претенцията или самочувствието на такъв, който никога не пада напротив. Ние трябва да сме щастливи не от това, че не падаме, а ние трябва да сме щастливи от това, че когато падаме, можем да станем. И по-скоро тогава да считаме, че ние сме на мястото си и че ние сме извършили това, което ви знаете. Когато извършите всичко, що съм вам заповядал, казвайте, ние сме слуги на Бога, защото направихме само това, което ни беше заповядано да правим. Е, на нас не е заповядано, когато падаме да ставаме. Никой не очаква от нас да бъдем свръхчовеци. Никой не очаква от нас да бъдем светци при живота. Не, че не може, може, но всеки, който колкото и да е свят, пада. И ако той е човек с здрава мисъл, той никога няма да е доволен от себе си. Никога няма да е пленен от своята самодостатъчност. Никога няма да е превластен от своя статус. А винаги ще вижда в себе си човекът, който динамично пада и става. И тогава, когато знаеш, че ти динамично падаш и ставаш, как ще се отнасяш към брата, който виждаш да пада? Дали с надменността, ето аз съм станал, ето този е пад, нали? Ето това е статичната ситуация, която няма. В този смисъл, Божията постоянна, неизменна, трайна грижа, неговото постоянно действащо благодат е това, което различна константа. Ако казваме, че Божията благодат е идентична на Божието действие и Божието действие е идентично на Божията благодат, ние нямаме един недействащ Бог. Бог не е престанал да бъде жив и действен. Той не е статичният Бог на Аристотел. Той е жив и действен. Но неговата живост и действеност са винаги благо, което се дава. Те са винаги благо, което се споделя. Те са винаги благодат, те са винаги нетварно присъствие на Божието действие, не сътворено, не обословено от сътворените граници и условности. Единствено променлива във всичко това сме ние. И ни е дадена пълната свобода да бъдем такива, за да може, когато обичаме, да сме свободни. Иначе нямаше да можем да обичаме, нямаше да имаме този образ Божий, който ни е даден. Нямаше да бъдем образ Божий, когато Словото щеше да не ни казва нещо друго. Добре дошъл на тези йоги. Всички тези разсъждения, какъв е
реда на спасението или пътя на спасението, остават второстепенни и маловажни, тогава, когато ясно се определи какво всъщност е спасението. И когато това се е бил поставен пред твърдението на Лутер, че просто промяната на статуса в един прекрасен момент се оказва достатъчна, той казва, не, това е само предверието, ако приемем изобщо, че такова нещо се случва, по начин, по който Лутер го описва, това е само предверието на това велико спасение, което Бог е подготвил за човека, защото Бог има неизмеримо повече, именно което на ум не е дохождало, което ухо не е виждало, приготвено за нас. И няма нищо по-трагично от това да живеем християнския си живот в нищета, при положение, че Бог желая да ни възстанови достоинството на синове, както е в притчата за думния син. Така че аз мятам, това беше един удачен завършек на тази дисциплина и на заниманията ни, в които търсихме основанията за диалога между двете традиции, основанията за някакво изграждане на мостове между ни, основанията за това, говорейки понякога с различен език, да можем да разбираме себе си, въпреки всичко. Така е, иначе случаят в Вавилон някак е засегнал и способността отделните християнски традиции да се разбират изключително трагично. Естествено, не само той. Използвам го съвсем образно. Но аз смятам, че ние имаме разрешение на този случай. И от тук насетне за нас остава тази възможност, че там, където е на лице добра воля, няма никаква причина разговорът помежду ни, въпреки различията в изразните средства и може би понякога и в разбиранията и в убежденията да не се състои. Против, този разговор трябва задължително да се състои. И така, още веднъж благодарим на доцент Стоединов. Надявам се, че това няма да е последната среща с него. Нека ще бъде пред нас. А сега ще говорим от природната необходимост и ще имаме възможност да се нахраним, благодарейки на Бога, което определено ще направи храната нещо повече от храна за нас, защото когато я приемаме с благодарност, не гледаме на нея като нещо, което ни прави сами по себе си способни да живеем вечен живот или чрез ограничените ресурси да постигнем вечност, а благодарейки нему, приемаме храната като дар. И само в този смисъл това, което е тварно и което ни заобикаля чрез действието на Божията благодат, може да бъде нещо повече за нас. Благодаря ви за вниманието. Знам, че бяхте изключително изморени след заниманията ви с доктор Анна Маринова, четейки Новия Завет и поглеждайки към интересните думи на гръцки и винаги на староеврейски. Но тази вечер ще намерим отново думи на български, за да благодарим на Бога за храната, която ще ни даде. Така че, още веднъж ви благодаря.